Избираме бутона за създаване на филми. От дясната страна избираме картинката за вмъкване на фон. Избираме отваря се прозореца и след това бутона изпълни. Избираме бутона за вмъкване на герой. Намираме героя скейтър и отново избираме бутона изпълни. Преместваме героя с левия бутон на мишката, като го преместваме в долната лява част. Штракваме с левия бутон върху него и от появилото се меню избираме от него позиция 1. Героят премигва, което е индикация за направения ни избор. Добавяме текст към съответния герой, като штракнем с десен бутон върху него и от появилото се меню избираме текст 1. Въвеждаме текста. Обичам зимата. Оразмеряваме полето за текст. Штракваме с десен бутон върху него и от появилото се меню избираме заключи. След това отново штракваме с десен бутон и избираме премести. Преместваме текста до героя. Преместваме героя в дясната част на екрана, штракваме с десен бутон и задаваме позиция 2. Героят може да бъде върнат върху всяка една от позицията, като штракнем с десен бутон върху него срещу лентата. Ето по този начин. Сега отива в позиция 1. Посочваме първият кадър. Първият кадър задаваме движение към позиция 1. Посочваме втория кадър. Във втория кадър задаваме движение към позиция 2. Посочваме третият кадър и отново задаваме позиция 1. Посочваме четвъртият кадър и посочваме задаване на репликата. Преглеждаме видеото, като натиснем този бутон с камерата. Ето какво трябва да се получи. Връщаме се в режим на редактиране, като посочим същия бутон. Продължаваме с действието, като първо преместваме нашия герой в позиция 1, за да бъде в позиция 2, за да бъде в изходна позиция. Добавяме нов герой. Момче с шейна, запазено под името Слейт. Разполагаме го по средата на баира. Задаваме позицията му за позиция 1, след което го преместваме в долния край и му задаваме позиция 2. Штракваме срещу лентата върху образа на героя, за да го върнем в позиция 1. Задаваме реплика на героя. В случая избираме текст 1, който може да бъде Здравей, Гошо. Заключваме репликата след като я преоразмерим и я преместваме до главата на героя. Задаваме действието. Първият кадър ще се появи репликата на героя. Във вторият кадър героят ще трябва да изчака, тъй като другия герой се движи отдолу по екрана. Третият кадър героят ще тръгне към втората си позиция. Изпълняваме анимацията, като штракнем с бутона върху камерата. Добавяме трети герой, като штракнем от прозореца и изберем сноуборд. Поставяме героя
началото на пистата и задаваме първа позиция за него. След това задаваме втора позиция и трета позиция. Връщаме героя в първоначална позиция и задаваме действието изчакване. Тръгване към позиция 2 и изчакване. Изчакваме в позиция 3. Ако искаме да удължим времето за изчакване, примерно на втория герой, премахваме, добавяме още едно изчакваме и тогава натискаме за позиция 2. Нека да видим филмчето. Ето така, скъпи ученици, искам да се получи и при вас. Приятна работа!